Crispeto TV. Здравейте, приятели и бъдещи поклонници! В днешния епизод по пътят ни до Сантьяго ще напуснем Леон с алегрия и ще изминем около 33 км, за да стигнем до средновековното градче Оспитал де Лорбиго, където и ще преспим. На следващия ден в ранна утрин се понасяме отново по пътят с нашите приятели Ангри Бърдс и Пънчо, за да прекусим още една част от леонските полета и само на 269 км преди Сантьяго ще се отбием за момент пред Ла Каса де Диос на Давид, за да ни посреща точно преди Асторга с тази песен. След това ще пробваме най-известната гозба в местността Косидо Марагато и с последни сили ще се доберем до Ривенал дел Камино, за да прекараме нощта. И ако искаш да изгледаш целия епизод, те подкаваме да се абонираш за канала ни и да ни оставиш един лайк, който на теб няма да ти струва нищо, а на нас ще ни напълни душите. Утро от Леон, приятели. Събуждаме се точно пред тази катедрала, която ви показах вчера. Не съм ви разхождал много, защото ние не се разхождахме. Имам няколко оплаквания от град Лион, които може би повечето от вас, които са били тук, ще ме разберат. Значи този град е известен със своите мезета, които дават, и със своите малки бирички, защото нали ще си поръчаш една малка бира или една голяма бира, ти дават същото мезе. И останахме много разочаровани, защото навсякъде, не знам заради COVID, искат да компенсират наведнъж всичките загуби или защо, навсякъде ти дават нормална бира и ти казват, че малка вече не дават. И наистина ни се стори доста измамно, но както и да е, ние понеже се разделяме не с нашата италианска приятелка, нашото детенце в групата, нашата медицинска сестра, си направихме официална вечеря, в която ги почерпихме. И ето е тук, може да видите какво хапнахме. Това е за сега, напускаме Лион, отиваме да закусим някъде. И следващата ни спирка за днес ще бъде Оспитал де Орбиго, около 33 км. Друго нещо интересно, което искам да ви кажа, че спахме в албергито, в което съм спал почти всички пъти, когато съм бил тук, което е на монахините, е като манастир. Нали, има отделна част за поклонници. Тази година цената беше 7 евро, леко завишена, може би от сезона, и закуска не се предлагаше, а други години винаги това е. Напускаме Лион и се отправяме към следващата ни точка. До скоро! Сутрешното излизане от Лион беше дълго, но и забавно. Минава се през един от големите площади на града, където освен луксозния Парадор хотел, се намира и тази внушителна бронзова фигура на един поклонник. След това ни очакваше продължително дълго и скучно излизане от Лион, което не успя да развали доброто ни настроение. Днеска отиваме към Оспитал де Орбиго и почти не съм снимал нищо, но общо взето пейзажът е такъв. Вървим близко до посейния път. Коли, автобуси, камиони и доста поклонници вече се виждат по пътя. Случи ни се една много интересна история. Нашата позната българка Елина намери един поклоннически паспорт 5 км преди Лион на някакво момче, което прави пътя с колело. И веднага българската мафия, както тя каза, се пусна в действие, пусна го в социалните мрежи. Аз съответно отговорих, че ще спираме всеки колоиздач, който минава по пътя, за да го питаме, защото имахме имената. И съдба, намерихме го. Оказа се един португалец, който се зарадва доста. Оказа, че паспорта му не е от важно значение, защото той спи по хотели и не му трябва, нали, за нощувките. Но ни помоли, ако можем да му го изпратим в Португалия на един адрес. И така съответно Елина ще му го изпрати. И ние също сме много доволни, че успяхме да направим едно добро дело този ден и да разнообразим малко скучния пейзаж. Да, в този ден нямаше какво особено да се снима, пък и аз се бях запознал с Хосе от Ибиса, с който прекарахме по-голямата част от деня, разказвайки нашите житейски съдби. И след има няма 30 и няколко километра, етапа приключваше в нашата спирка за днес, Оспитал де Орбиго. И след около 7-8 часов преход се намираме вече в нашата крайна дестинация за днес, Оспитал де Орбиго.
Това средновековно малко гърче ми навяваше добри спомени от преди години, минавайки с велосипед от тук. И затова беше може би избрано от мен като край на днешния етап. Някои от типичните неща за тук са рицарският празник и невероятната супа от пастърва, където можеш да ядеш в Испания само тук. След много тежка нощ, с много хъркане в нашето спално помещение, се надяваме и потегляме към Ребанал де Камино. 40 км днеска ще падне вървене, но пък ще имаме невероятен обяд, който ще се опитам да ви покажем. Добро утро, точно на излизане от Hospital de Órbigo. Има два пътя, точно след края на селцето. Единият е вой точно направо, а другия надясно. Ние хванахме този надясно, който е към 800 метра повече, до Асторга, но пък те прекарва през полетата, а другият се движи почти перпендикулярно на моменти до шосето. И след вчерашния ден до шосейния път главите не бръмнаха, така че предпочитаме днеска да походим малко повече, но пък да бъде в абсолютно спокойствие. Днешният етап протича доста добре. Между другото, забравих да ви кажа, че днеска е 15 или 16, мама? 16. Днеска е 16 етап, който по мои сметки ще бъдат около 40 км, но според сметката на жеската са 37. Ще направим една доста добра почивка малко след Асторга, защото тук е земя на една много известна манджа, която искаме да пробваме. Аз съм я пробвал, но този път ще ги заведа на най-доброто място. Казва се Косидо Марагато. Ето е това, което виждате е тука. Нещо невероятно е, за 22 евро ще го едем в един много така луксозен ресторант. Ще ви покажа след малко видео там. И общо взето е това. Не забравяйте, преминавайки през Асторга, да пробвате тамошния шоколад, който е много специален и много известен за областта. Идти от Hospital de Órbigo следват широки междуселски прашни пътища, по които не може да се види нищо особено, но пък се минава през това местенце с тази странна фигура, която някой беше накипил с българското знаме. Гордея се, че съм българин, когато видя такива неща. Забрах да ви представя нашия Angry Birds. От вчера си има нов приятел, трябва да ви го представим, разбира се. Това приятели е Пънчо. Сега го прести жестката и той си ни съпровожда на пътят ни до Сантьяго. Приятели и бъдещи поклонници, след броени минути ще бъдем пред мястото, където Давид дава на всички поклонници безплатно плодове, кафе и всякакви такива неща. И има нещо като хипи алберги, така се каже, мога така да го нарека. След минути преминахме и през местенцето на Давид, за който пътят се беше оказал неговия смисъл на живот. Повече от 10 години той се отдаваше съвсем доброволно да помага на поклонниците с храна, напитки и подслон. Още един от малкото благородни хора останали по пътят. Стигайки до този каменен кръст, не очакваше една приятна изненада от един човечец, изкарваш прехраната си, посрещайки поклонниците на входа на Асторга със своята усмивка и китара. Los de Bulgaria llegan a Astorga por el camino y de Santiago. Ole! Los de Bulgaria, los de Bulgaria, los de Bulgaria. Така вече се върви по друг начин по пътят. Пък ако е и на надолнище, още по-добре. И даже макар и леко поуморени, някои от екипа имаха желание и за атрактивни снимки. Въпреки че Асторга се вижда отдалеч, до нея ще се поизмъчите малко. Трябва да минете ето през този мост, който пресича жп линиите,
ви отвеждам в другия край, където ви очаква едно немалко байрче, за да достигнете градът. Няма да ви лъжем и ще ви кажем истината. Преди да влезете в Асторга, ви очаква един огромен баир, по който ще се сетите и споменете за майките на всички жители на този град. Но спокойно, няма да е задълго. Определено ще достане безмълвни със своята архитектура, между които творения изпътват кметството, катедралата и епископския дворец на известният испански архитект Антони Гауди. И дойде момента, в който отново ще се пръснем от ядене. Какви лица на щастие имаме, а? А не очаквах още 15 км до крайната ни цел. Но лакомията ни беше по-силна от всичко. Ето това, приятели, е Косидо Марагато, месцето, това, Борбеско, всичко е професионално направено. И берейки душа, след като хапнахме, се намираме някъде на 3 км след ресторанта, в селцето Санта Каталина де ла Сомоса. На 2 км от Реванал дел Камино, където ще бъде нашата крайна спирка, берем душа буквално след този обилен обяд. Ва, молим се да свършва всичко. Реванал дел Камино, търсим си албергито, което по закона на Мърфи ще бъде на байра на селото, чак накрая, за зла участ наша, но няма проблем, след 37-8 км всичко е възможно, нашите крака са от желязо. Намерихме го, не беше толкова надалече, това е албергито за тази вечер. Край на етап номер 16. И мъртви от умора в днешния ден, завършваме това видео от спалното помещение на албергито, в което се бяхме настанили. И тук идва моментът, в който отново ще апелираме за вашият лайк, да се абонирате за канала ни, да споделите това видео с приятели и роднини, което ще ни помогне да се чувстваме оценени от това. Бъдете здрави, приятели, и до скоро!